Пристигнахме, госпожа. Най-накрая. Дълго попътувахме всякаш. 18,67. Да, един момент и сега ще ви... Притеснена сте нещо? Аз само да си намеря портомонето. Колко казахте, че? Абе, 19 ли е с бакшиша? Добре. Ама защо ми го няма портмонето? Каква съм патка и аз... Колежке, пиши ме на Люлин 6, тук съм, ако някой се обади. Аз съм просто, какви са тия работи? Разбрали ма? Тъс пак сере, ефира за дръсти, келефа за дръсти. Като свършиш смената, ще скъсам, ма. Каква съм проста. Знаете ли какво, май съм си загубила портмонето в дискотеката, където бяхме с другите приятелки. Много хубаво си изкарахме, между другото. Ко ще правим сега с тази сметка? Кой ще я плаща? Аз ли? Не е нужно да... Знаете ли какво? Ако искате, мога да ви платя в натура. Те с натури молят се. Днеска ти си ми третата дет натура. Чакай, бе. Децата вкъщи да ни едат натура, ма. Не изглеждате ми малко притеснявам. Айде, разкарай се от мене, няма станете с работа. Искате ли да се запознаем и така да ви е малко по-леко? Аз съм Дуцата от Бозвилиско. Аз съм Гошо Помпата, ама той мен не ме устроива, разбираш ли ма? Какво ще правим сега? Чакай малко. Братчет! Братчет! Чакай малко. Секунда. Отива отзад. Отзад отива, прав съм работата, ма. Тъпта на работа. Какво знам? Да свършим с тебе една работа тук. Каква работа? Една парантия има в колата, ти я пусна да я праскаш за 20 лева. Много съм уморен. Аре, брат, виж на кой замяза, бе. Цял живот работа ли, бе? Какво да направя? За 20 лева ще я праскаш, бе, човек. Отзаде голата чака, бе, човек. Аре, бе. Жената ще ма фани, бе. Аре, бе, жената ще я праскаш за 20 минути чаката тук отзаде гола на задната седалка. Аре, брат. Ето сега жена ще ма фани. Айде, сега жена ти ще хвали, айде. Той е там. Дириш ми раницата, да. Добре. Аз този вестник може да го ползвам? Ползвай го. Добре, мерси. Ало, брат, айде се опаля след малко, че работя, бе. На работа съм. Да. Айде, брат. О, майко. Какво правите ви тук? Здрасти. Правя секс с жена ми. Много се извинявам, аз мислех, че правите секс с някой квартална проститутка. Той и аз стои си мислех, докато ни светна с Венера. Че кога ходиш по проститут? Ти снимаш ли? Палиш ли или няма? Да, ще паля, газът и ще паля. Госпожа, пристигнахме. 18,67. За какво да я правиш? Госпожа, пристигнахме. Колежке, пиши ма на Люлин 6, ако някой се обади. Ти съм го затрила, значи. Разбрали ма? Много съм. Чакай, аз ще не говоря с ръбе. Да и майка му, да и Сеснаха се, брат. Стана